Здравейте тиктокачи, здравейте колеги горбечи и добре дошли в обзорното предаване на горбети, кой е на фронта. Тема на днешното предаване ще е нестихващата война между Русия и Украина. Знаеш, вчера се навърши точно една година откакто Русия нахлу в Украина. Хайде почваме. Та знаеш, мина се една година от началото на войната. Както бързо нахлуха в Украина, така и бързо се оттеглиха руснаците. Та резултатът за една година от тази война е над 200 000 жертви и от двете страни. 170 000 от тях са военни. Войната засегна почти всички страни в света. Но от икономическа гледна точка най-тежко го отнесоха европейците. Сериозно беше разклатена икономиката на почти всички държави в Европа, от което последва инфлация от над 30-40% при храните. Та европейската икономика изпадна в рецесия. Обаче имаше и държави, които утроиха печалбите си покрай войната. Такива като САЩ, Китай и Индия. Американците станаха най-големият доставчик на газ за Европа, след като европейците трябваше да наложат ембарго и санкции на руските петрол и газ под диктовката на САЩ. Американците допълнително получиха и поръчки за оръжие на стойност трилиони долари. Та само в Германия гласуваха да се отпуснат над 150 милиарда евро допълнително за въоръжаване. Повечето от тези пари ще идат за американски оръжия. Та след като европейците се отказаха от руските петрол и газ, руснаците удвоиха и утроиха доставките за Индия и Китай на цени с 25-30% по-ниски. И така сега икономиките на Индия и Китай дръпнаха по-напред, благодарение на евтините горива от Русия. Та вчера немският канцлер говореше по телевизията и каза, че хората няма за какво да се плашат, че Германия има силни съюзници. Той критикува и страните, които отказаха да пращат оръжие на Украина. И че така тези страни са оставили Украина сама в лапите на кръвожаден нападател. До тук всичко е окей, но моят въпрос е следния. Защо те не заеха същата позиция, когато САЩ нападнаха Ирак? Без повод. Или с измислени поводи. Защо сега не заемат същата позиция, когато Израел системно окупира земите на палестинците? И сега те са изтласкани и принудени да живеят в ъгъла на собствената си страна. Защо не заемат същата позиция сега, когато Китай извършва геноцид над уйгурите? Защо не заеха същата позиция, когато Франция се намеси в Либия и който докара смъртта на близо 300 000 души там? И над 2 милиона станаха бежанци. А според мен обръщението на Путин към нацията, което то направи пред 3-4 дена, беше само намек към народа си да се приготви за втория сезон на войната, което мисля, че ще е по-мащабно. И ще е по-мащабно. Това го усетиха и китайците и започнаха и те да се месят в войната. Те сега искат да примирят Русия и Украина. А дали ще успеят, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи!